в света на авторите, в света на троловете. Благодаря и за финския прочит, който чухме. Шведски, да. Което беше нещо съвсем различно за нас. И да изкажа благодарност на екипа на библиотеката към посолството на Финландия за доброто партньорство, което имаме с тях. И тази изложба беше истинско удоволствие за колегите, които участваха в самото аранжиране и експониране. И трябва да кажа, че те с удоволствие представиха и тази презентация, която ни пренася визуално в този свят на троловете. Всички наши читатели на библиотеката ще ги поканя в събота в залите на отдел изкуство. Ще бъде представен филмът, който ни пренася на този приказен остров. Заповядайте, ще ни бъде удоволствие да споделим общо удоволствието и гледането на филма.